Както казах, тези двете са момичета, тези са гаджета, а тези тримата вече са момчета. Охо, какво става, бе? Защитна евакуация. Жените и децата отвътре, а мъжете отвън. Тичай, така ще го забавим. Бягай, бягай. Накъде аз? Джулия! Какво? Пак ми избягоха тези. Сега трябва да отидем за храна. Но тук няма храна. Хайде, тръгваме. Аз отивам до тате. Добре, но внимавай. Винаги аз трябва да съм най-отзад. Сине, какво правиш си тук? Ами искам при тебе да водя. Искам, защото вече до мама водих. Хайде, вижте, тук има... Вижте каква е охайна тревата. Между другото, много може да ядете. Но, тате, аз тук не мисля, че е правилното място. Защото Ширхан е там. Ширхан, бягай. Така. Макс, оставам ти стадото на тебе. Отивам за храна. Макс, ти ще си водачът. Така, айде. Но, добре. Сега аз тук да си ида и да събера малко трева. Охо, какво имаме? Моля те, отръпни се от всички. Джулия, бягай! Бягай! Вие няма да мърдате от тук. Ширхан, убийки. О, не. Абе, ти какво прави? Оле, сега стана страшно. Джулия, ставай бързо. Той ми каза да ви убия. Бягай от тук. А ти тук ела веднагически. Защо ти дадох на тебе тази титул? За да искаш да убиеш моето семейство ли? Да, защото твоето семейство не заслужава нищо. Така ли? Каза го тая, която се молеше да влезна в това стадо. Да, защото аз съм най-добрата и кралица съм. Кралица била? Та за това искаше да ни убие кралицата. Аз няма да стоя тук пред вас. Мамо, аз не искам тук. Знам, но баща ти още се опитва да ги търпи. При още една такава стъпка, ставайте горе. При още една такава стъпка вече сте изгонени и двамата от стадото. Защо искате да ги убиете? Стига, Спирет. Връщай се веднага при майка ти. Така, сега намираме подслон къде да заспим. И на сутринта ставаме рано и тръгваме. Да намерим къде да останем. И както знаете, утре е Великден. Тъй, че по ранни зори става. О, тате, виж! Това е добър подслон. Ами, да, добър е. Помогнах ли с нея? Да. Браво! Браво, Спирет! Поне ще има къде да спим. Да. Хайде. Ето там виждам, че има още едно. Ние с сина ми и жена ми оставаме тук. Много сложното. Айде, ние сме си там двама. За другото тук ще е по-забавно от тях. А сега къде са се скрили? Аз знам как да ни направиш луксозно. Да. Мамо, много ми се спи. И на мене. И на мене, хайде да лягаме да спим.